Voilà. Bon retour. Comme tout le monde n'a pas son casque, c'est maintenant l'heure. Сега предстои да направим още снимка. Моля ви да дойдете тук отпред. Три се души могат да се качат на сцената. Останалите ще се разположат до първите редове. Моля ви да дойдете тук. Така ще могат да ви видят и хората, които ни наблюдават по интернет, за да знаят кои са хората, които работят по темата за мястото на Европейския съюз в света и миграцията. Моля ви да се приближите. 30 души могат да бъдат тук, горе на сцената. Всички сте поканени. Моля ви всички да дойдете тук за снимката. Не всички можете да се качите на сцената, но всички трябва да дойдете тук отпред. Donc certains, attendez. Maintenant on se met dans l'escalier au niveau. Voilà, tournez-vous. Сега моля ви да се обърнете към камерата. Oui, oui. Pas de problème. Donc, tournez-vous, les photographes sont là-haut. Photographes sont там горе. Donc, venez. Donc, tout là. Monsieur Yves, sur la scène, on peut retirer le masque. Je ne suis pas autorisé à vous dire oui. Дали можем да се свалим маските? Не, нямам разрешение да преценя. Donc, pas ici. Viens là. Pas sur les lettres. Not here. Donc, mais attendez. Est-ce que on a le temps. Est-ce que je peux demander au huissier de nous aider à être sur plusieurs rangs? Donc, là, vous mettez là. Искам да помоля разпоредителите да ни помогнат с подреждането. Très bien. Voilà. Parfait. On va la placer ici quelque part. Oui. Non. Oui. Bon, magnifique. Est-ce qu'en haut ça va? Est-ce qu'il y a des changements à faire? Je demande aux photographes. Est-ce qu'il y a des changements à faire? Oui, on attend quelques instants, si vous voulez bien. Mais est-ce que vous voyez tout le monde, là? Là, c'est des observateurs, sans doute, qui ne vont pas sur la photo.
Parfait. On verra sur le site de la conférence. Voilà. Vous êtes en place. Вече сте по местата си. Разбира се, този сувенир ще бъде споделен с всички вас. Est-ce que vous avez mis vos casques? Моля ви да си сложите слушалките. Моля разпоредителите да помогнат за настаняването, за да пристъпим към последният етап от работата ни днес. Трябва да приключим в 13:10 точно. Ние успяхме да навлезем заедно в общата тема, да участвате в дискусията. Някои направиха своите коментари, а сега Катрин ще направи резюме. Всички да са наясно с общата рамка, която изготвихме съвместно. Сега ще пристъпим към тегленето на жреби за избор на нашите посланици и ще ви кажем какво предстои по-нататък. Катрин. Благодаря ви много. Благодаря за проведените дискусии, за вашия принос. Разполагаме с резултатите, нали? Исках да потвърдим това, тъй като имах затруднения с слушалките. Благодаря ви за вашето участие и за предложенията по петте подбрани групи теми. Дискусията беше плодотворна. Обратната информация, която получихме,
е, че вие по същество сте съгласни с тези пет групи теми и считате, че е смислено това разпределение. Имаше някои коментари в групите относно заглавията на подтемите и връзките между различните теми. Благодаря ви за това. Това ни беше полезно за нашата и ваша работа по-нататък. Освен това, бяха внесени някои пояснения. Имаше коментари за това как да бъдат подредени отделните подтеми. Ако дадена група иска да промени подредбата на подтемите в рамките на дадена тема, това е възможно. Говорим за някои от по-съществените промени. Има някои дребни промени, които са от редакционен характер и това е в съответствие с първоначалните ви предложения. Тези предложения ще бъдат внесени, но има и по-големи въпроси, към които ще се върна след малко. Имаше и някои коментари, свързани с методиката и бих искала да повторя казаното тази сутрин, а именно, че начина по който събрахме тези въпроси, ги групирахме по теми и подтеми, може би карат някой да се запитат защо има пет теми, а не една. Например, въпроса за единодушното гласуване. Предложенията на всички групи са вписани в документите, въпреки че имаме общо съгласие и имаме сходство в предложенията. Затова има някои препокривания и разбирам защо вие изразихте изненада, че има такова препокриване, но искам да благодаря също на всички групи. Имаше някои коментари, свързани с формулировките и с превода. Ние казахме от самото начало, че става дума в случая за машинен писмен превод и че ще разполагате с точен превод по-късно. Така че всичко ще бъде огледано отново, що се отнася до формулирането на съответния език. Това бих желала да ви кажа. Това е картината, която беше оформена. Има някои конкретни промени. Ние ще се опитаме да ги представим сега, тъй като трябва да стигнем до резултат, който допада на всички и който може да бъде подкрепен от всички. Ние можем да го направим въз основа на постигнатото до момента. Първата съществена промяна докато вие имахте кафе пауза, ние се занимавахме с тази тема. Вие не разполагате все още с документа, но аз ще ви запозная с тези нови предложения. От девета група е първото предложение. Първата група теми. Едно четири. Автономия на Европейския съюз. Според девета група, Европейския съюз като икономическа свръхсила означава, че Европейския съюз трябва да използва тази сила, за да насърчава разпространението на европейските ценности.
Те предлагат тази тема да бъде преместена. Може би някой от група 9 да ни каже какво точно е вашето предложение и след това всички да кажат дали са съгласни. Има ли някой от 9-та група, който би желал 252-ро място? Моля ви да станете. Благодаря ви много. Надяваме се, че можем да преместим 1-1-4, тъй като считам, че трябва да използваме възможностите, с които разполага Съюза за насърчаване на своите ценности при сключване на търговски споразумения, например в областта на човешките права и прочие. Благодаря, значи правилно съм ви разбрала. Вие искате да мине към 2-2-3, а именно насърчаване на европейските ценности. Дали считате, че това е приемливо? Може ли да ни дадете обикновеният ни знак за съгласие? Считате ли, че идеята на 9-та група е добра? Виждам, че имаме широка подкрепа за тази промяна, така че тя ще бъде внесена. Нямам никакви други коментари по първата група от теми. Преминаваме към втората група, отнасяща се до Европейския съюз като ролеви модел в света. Тук има предложение от, мисля, група 9, или не, извинете, казва водещата, група 14. Всъщност става дума за три различни предложения за промени в формулировките в тази група от теми. Европейският съюз иска да служи като ролеви модел. Има и още едно предложение за партньорите. Някой от група 14 иска ли да каже нещо по предложението? Защо искате да се преформулира заглавието на тази група от теми? Моля, предложете една алтернатива, по която всички тук да вземат отношение, а не три. Номер 63. Здравейте на всички. Имахме съмнения във връзка с заглавието на група от теми номер 2, защото имахме усещането, че проявяваме така известно снисхождение към други държави. Не заявяваме спрямо тях, че можем да работим заедно. Формулировката ролеви модел ни напомня малко за колониализма, когато също се опитвахме да получаваме други страни. А в момента целта ни е да си взаимодействаме с тях, да работим заедно с тях в посока към международни стандарти. Добре, вие бяхте излезли с три предложения за заглавие на тази група от теми. Може ли да ни предложите една алтернатива? И вие ли сте от група 14? 62. Мислехме за Европейския съюз като партньор в световен мащаб, а не като ролеви модел, защото така има повече равнопоставеност на силите. Формулировката в момента звучи малко снисходително спрямо други страни. Можем да предложим нещо като виждането на Европейския съюз за сътрудничество в световен мащаб. Искаме формулировката да е по-приобщаваща и да предполага повече равнопоставеност като съотношение на силите. Не може да се поставяме над трети страни. Това няма да ни е от помощ, когато преговаряме за споразумения с тях. Не бива да гледаме на себе си като на най-добрите в света. Ние сме добри, да, но не сме най-добрите. Затова
трябва да променим формулировката, трябва да се представим в по-различна светлина. САЩ, Китай и други сили в света няма да си съдействат с нас, ако ние се представяме като най-добрите в света. Vous pouvez reprendre le micro, si vous le souhaitez. Можете да вземете микрофона наново, ако искате. We had some ideas like... Имахме някои алтернативни идеи, като Европейският съюз, като международен партньор, например. Или международно сътрудничество. Нещо от този род. Това са много неутрални формулировки. И така, предложението на участничката от номер 14 е Европейският съюз като международен партньор. Това е едното предложение. А другото предложение, първоначалната формулировка, Европейският съюз като ролеви модел в международен план. Това са двете предложения. Първо, използвайте жеста, за който сме се договорили, за да видим кое от двете заглавия предпочитате. Ако пък ни е трудно да се ориентираме така, ще ви помолим да аплодирате. Иска ли някой друг да вземе думата, за да се чуят други позиции, тъй като имаше ясна аргументация, но ако някой друг иска да каже нещо, това също е възможно. По-точно по това предложение, което бе направено, или настоящия текст ви заволява. Заповядайте. Тумакан Хайстов. Добро утро. Искам да добавя нещо. Има разлика между модел и мнение. Според мен Европейският съюз иска по-тясно сътрудничество. Det var lige en kommentar på Dannes synspunkt. Благодарим ви. Това беше коментар, представляващ другата гледна точка. Други коментари по предложението за промяна в заглавието на група от теми 2. В група номер 15 говорихме за Европейския съюз като източник на вдъхновение за света. Това е, може би, една по-неутрална и по-положителна формулировка. Това е трето предложение. Източник на вдъхновение за света. Нека оставим тези три предложения. Първоначалната формулировка е едната алтернатива, т.е. Европейският съюз като ролеви модел в световен план. Предложението на група 14 е Европейският съюз като международен партньор, а току-що друга група излезе с съвсем ново предложение – Европейският съюз като източник на вдъхновение за света. Използвайте този жест, за който се договорихме, за да видим дали сте за съответното заглавие или не. Ако не можем да се ориентираме така, ще ви помолим да аплодирате. Сега нека помоля всички, които предпочитат първото заглавие – Европейски съюз като ролеви модел в международен план, да направят жеста. Става дума за първоначалното заглавие – Европейският съюз като ролеви модел в международен план. 10-15 души като че ли са за. Сега предложението на група 14 – Европейският съюз като международен партньор. На кого му харесва най-много това предложение? На доста хора. Две трети от присъстващите в залата, доколкото виждам. И накрая Европейският съюз като източник на вдъхновение за света. Кой харесва това предложение? Доста от участниците.
10 или 15, но мисля, че беше ясно, че има мнозинство за Европейският съюз като международен партньор. Така че ще променим заглавието на втората група от теми. То ще гласи Европейският съюз като международен партньор. Благодаря. Продължаваме по тази група от теми. Група номер 10 предложи в 2-1 да се направи разделение. Тук става дума за търговията и отношенията. Група 10 иска да се отделят тези две неща едно от друго. Да има един блок за търговията и един за отношенията. Но това, разбира се, би означавало да включим още една подгрупа от теми, така ще ни е доста трудно в бъдеще, тъй като в другите групи от теми има само по 3 подгрупи. Нека помоля някого от група номер 10 да обоснове предложението сега. Не виждам желаещи да се изкажат или не. 601. Здравейте. Хрумна ни, че тъй като не знаем какви идеи имат другите групи по някои от под темите, някои моменти, свързани с търговията и отношенията, може би имат повече отношение към икономическите ни интереси, а не толкова към етичните принципи на Европейския съюз. Трябва да се постави по-силен акцент върху етичните принципи. Затова и предлагаме да направим разлика между търговските отношения, гарантирането на търговските отношения и етичните принципи. Благодаря ви, че посочихте тази връзка. Благодаря ви, че изтъкнахте етичните принципи в тази подгрупа. В 3.2 има един раздел, който се отнася до ценности. Много от групите теми са свързани с ценностите и търговията. И търговията като израз на ценности. Има много връзки между отделните теми. Опитахме се да структурираме така тези три подгрупи. В подгрупа 2.1 има 5 теми, които се отнасят до търговските отношения. Всички те могат да бъдат обособени в подгрупа, без да трябва да отваряме нова подгрупа. Какво смятате? Това, което показвам на Катрин и доколкото разбрах това, което искате да кажете вие, е, че точка отношения 3 да стане trade and relation with ethic, етични отношения и да се сметне, че този въпрос за етиката всъщност може ли да поясните какво е предложението на групата отново, защото ако запазим търговията и отношенията и ако кажем етика, мисля, че това казахте, да го добавим ли, тогава ще има нова класификация вътре, тъй като предложението на Катрин беше рекласификация вътре. Ja.
Ja, ich hatte da zum Beispiel diesen einen Punkt gemeint, 2.1.5. 2.1.5. Мисля, че тук по-скоро става дума за въздействието на Европейския съюз върху търговската политика, търговските отношения с САЩ или Китай, че не става толкова дума за етичните принципи, но ако етичният момент се включи в заглавието, така както предлагате вие, то аз съм съгласна. Мисля, че е съгласна и групата ни. Нека видим дали има подкрепа за тази идея, за идеята да добавим и етичния аспект в заглавието, за да се обвърже той с търговията и отношенията. Доколкото виждам, има подкрепа за това решение. Те помоля онези, които не са добавени. Est-ce que quelqu'un... Donc il y a moins de personnes, mais on n'a pas entendu. Не чухме темата за не добавяме темата етика. Един човек, който вдигне ръка, евентуално да каже защо. Важно е да чуем и двете страни на аргументите. Чухме за, бяха съвсем ясни, да не добавим някой, който не е взел думата. Иска ли някой да вземе думата? Ce sera vous. Да кажа своето становище. Заповядайте. 63. Merci. Okay. Thank you. So, Благодаря ви. Не мислим, че това е много добра идея, тъй като търговията се свежда до сътрудничество между отделни страни. Не се намесват тук непременно етични аспекти. Цялата тази група от теми се отнася до действията, които трябва да се предприемат в международен план, а не толкова до етичните ценности на Европейския съюз. Няма нужда да се включват тук етичните ценности. Променихме заглавието на групата теми на Европейския съюз като партньор в международен план. Не мисля, че тук се намесва етичният момент. Така ще се измести акцентът. Освен това, имаме и подгрупи от теми, които се отнасят по-конкретно до ценностите. Нямат отношение ценностите към търговията. Някой там в дъното, като че ли иска думата, 30, на 39 завършва стола, на който седи. Окей. Хотела бих додати, че въдей ми се, че то е бързо трудно, че би анализа... Искам да добавя нещо... Много е трудно да се анализират всички тези теми, свързани с етичния аспект и с търговията. Не бива да се отделят двете групи теми една от друга. Етичният аспект има отношение към търговията, според мен. От една страна говорим за търговия, а от друга страна за етични моменти. Donc, vous êtes pour la dissociation ou pour... За кое от двете сте вие? За двете да бъдат свързани. Но, и съм за позоставяним их разъм. Мисля, че двете теми трябва да се обсъждат заедно. Bien entendre. Là, maintenant, on a les deux positions de la... Видяхме се, имаме две позиции. Катрин, мисля наново да направим... кой какво предпочита, да чуем двете варианта. След като чухме защитата и така, тези, които искат да е асоцииран и етика да се добави, моля, вдигнете ръка сега. Аз след това ще задам другия въпрос. Асоцииране, продължавате да вдига ръка, тъй като има забавене с превода. Онези, които искат да не са свързани нещата, да няма, променяме, да няма връзка. Окей, donc Catherine, je pense que on est clairement du côté. Мисля, че е съвсем ясно, че искат да бъдат свързани хората. Съгласни ли сте с мене от това, което видяхме?
Я ини. Ти са сън нуд. Съгласна съм. При всички положения има мнозинство за. Много удачни добавки правим към текста след такива дискусии. Благодаря ви. Номер 320. Искате думата ли? Или не? Не. Благодаря ви. С това приключихме по втората група от теми. Продължаваме с третата. Силен Европейски съюз в един мирен свят. Групи, som synes, at de emner... Една от работните групи смята, че темите, които сме включили, и по-точно темата за сигурността и отбраната навеждат на мисълта, че трябва да има обща отбрана на Европейския съюз. Тази група иска по-скоро да формулираме въпрос. Би ли трябвало Европейският съюз да има обща система за отбрана? Мисля, че група 14 излезе с това предложение. Участничките на номер 62 и 63 не. Er der en markering her? 397. Oui, donc, c'était mon groupe, le groupe 6. Donc. 397, 6-та група. Идеята ни тук е свързана с предложението създаване на обща армия. Искаме да заменим окончателната част в нашата дискусия. Се чудехме да е въобще за тази идея, но във формулировката изглежда се едно, ние сме за, се едно го искаме, а ние не го искаме. Това беше само. Благодаря ви. Окей, това var en klar kommentar. Man kan jo sige generelt for alle... Благодаря ви. Най-общо казано, за всички тези потоци, не е нужно да има съвсем ясни отговори. Може да има много различни становища. Трябва да има възможности във всички потоци да се включват нови идеи. Така че трябва да има една невидима въпросителна. Но така ли, иначе това, което е за те, добре. 3, 2, 8. По същата тема ли? Моля да се изправите и да ви чуем. Здравейте! Направи ми впечатление, че това е същото като точка 3.1.2, тъй като и там се задава въпросът дали се нуждаем от общи въоръжени сили. Няма смисъл да задаваме този въпрос два пъти. Можем да го заличим веднъж. Да, това е добър въпрос. Това е добър въпрос, който задавате. Не може да се заличат темите 3.1.1, 3.1.2, 3.1.3, защото това са теми, които са дошли от самата група. Това, върху което може да работим, обаче, е заглавието, което сме дали. Хайде, фосле. На подтемите. Вашето конкретно предложение... Казвате, имаме въпрос в потока, да. Мога ли да попитам дали някой има някакъв коментар за предложението на група 6 за главката да бъде под формата на въпрос, а не изявление? Не. И сега имаме предложение, имаме и коментар. Има ли някой, който иска да каже 29? Bonjour, c'est Régis. Moi, je pense pas qu'il faut... Не мисля, че трябва да говорим за създаване, а за обединение на европейските армии, които вече съществуват. Не трябва сега тепърва да създаваме армия.
Всеки има армия, така или иначе. Просто нужно е обединяване. Вече сме в сесия 2, значи. Точно това ще правим по време на втора сесия. Тук просто всяка една от темите, подадени от всяка една от групите, се поемат. И защо няма да ги слеем, както каза Катрин, е да кажем, че е обсъдено в 6-та група, 7-та група и така, 5-то ниво и така нататък. А в сесия 2 ще трансформираме всичко това. Ще има различни групи. Във втора група, във втората сесия ще работите по тази тема и ще видите какво ще се случи с тази идея за европейска армия. И тази, така, това ще бъде трансформиране. И като че ли 4-5 пъти се появява това. Но искаме да запазим кога, какво е казано в коя група. А във втора сесия нещата вече ще са други. Тогава ще говорим за това. Обединение ли ще бъде, дали ще бъде ново нещо. Всичките опции ще бъдат там. Там ще трансформираме това в препоръка. Така че не трябва сега да говорим за неща, които ще говорим по време на втора сесия. Просто да видим как тази, да запазим всъщност това, което сме направили по време на тази сесия. Иначе ще го заличим. Не трябва да замразим идеите. Не, те трябва да бъдат живи и вие препоръките след това ще ги трансформирате и темата ще така се превърне в препоръки и в рамките на панела с граждани ще има три позиции, три предложения, които може да върват в различни посоки. Тези предложения ще бъдат аргументирани, всяко едно от тях, и ще има обща дискусия по различните представени аргументи, за да се види какво ще се предложи, една или две идеи, или колко ще бъдат. Това ще бъдат във втора и трета сесия. Благодаря ви, че така ми дадахте възможност да ви обясня какво ще се случва и как ще се трансформира този процес, но не се чувствайте по някакъв начин затворени в тази рамка. Ще направим и цветове, и форми, ще го нарисуваме, всичко ще бъде създадено заедно. Сега излизам от тук с рамката, а след това ще нарисуваме картината. Ja, med den kommentar på... Добре, благодаря ви. Сега има двама души искат да вземат думата и след това ще се опитаме да обединим нещата. 32, имате нужда да кажете нещо, ако искате, заповядайте. Ja, hallo. Also ich denke wirklich, dass... Здравейте. Наистина... Мисля, че въпросът 3.1.2 се отнася до това дали се нуждаем от общоевропейски въоръжени сили. А що се отнася до въпрос 1, тук се питаме за предпоставките за общоевропейски въоръжени сили в Европейския съюз. Предложението на група 6 според мен е осъществимо. Ако добавим към формулировката предпоставки. И мисля, че така ще удовлетворим искането на група 6. Пасва ли ме група 6? Това отговаря ли на това, което мисли 6-та група? Вашето предложение изяснява ли се по този начин или как го виждате вие? 97. Oui, donc je suis d'accord avec le monsieur à l'instant. C'était... Да, съгласен съм. Мисля, че двата въпроса са важни. Нужно е да има съюз за отбрана и след това начинът, по който това може да стане. Да, може да се направи различие. Да, така че съм съгласен с господина. Благодаря ви. Я? Сама да е номер 62. Добре, 62. Заповядайте. I just wanted to speak about the... Исках да говоря за процеса. От това, до което разбирам, хората говорят повече за конкретните теми, които се споменават от групите. Но ние ще навлезем в подробности явно на следващите заседания. Сега трябва да се съсредоточим върху общите неща, общите потоци, които да сложим нещата. Няма нужда да намерим всъщност отговор на тези въпроси, според мен, незабавно сега.
най-вероятно ще го направим в близкото бъдеще. Сега просто според мен трябва да помислим за имената на тези потоци и подпотоци, така че да дадем общата посока, в която ще текат дебатите. Ще се вземат решения втори, трети панел. Сега явно просто създаваме формата, схемата за това, което ще бъде предложено. Така че за мен аз нищо не бих променила тук. Тъй като всичките имена винаги са под формата на въпрос. И на следващите заседания предпочитам да се изяснат тези работи. Так for den коментар. Og det er jo lige præcis det det er. Благодаря ви за този коментар. И точно това са нещата. Правим рамка за бъдеща работа. Има много голяма възможност за работа с съдържанието, с отделните решения, препоръките и така нататък. Тъй, че това, което приемаме по-настоящем, пак казвам, е рамка за бъдещата ви работа. Благодаря ви, че пак го казахте, за да стане ясно на всичко. Това не променя обаче факта, че имаме конкретно предложение от шеста група, подкрепено от господина тук отпред, и това трябваше да бъде изяснено. Така или иначе, предложението е съществуващият подпоток 3.1, който се нарича сигурност и отбрана, да бъде променен на предпоставки за обща европейска политика в сферата на отбраната. Може ли да видим кой е съгласен с първоначалната формулировка, а след това ще ви попитам кой предпочита следващото предложение. Кой харесва първоначалното, така както бе написано? Ако предпочитате оригиналната така формулировка, махайте с ръце, тъй като превода трябва да стигне до всички, може да има малко забавяне. Доста хора харесват първоначалната формулировка, като че ли половината. Нека да видим дали ще се изяснят нещата, като ви задам въпроса, кой харесва новата формулировка, т.е. предпоставки за обща европейска армия или обща политика за отбрана. Кой предпочита новия текст? Трудно ще решим тук, мисля. Да, като че ли има пълно равенство между гласуването за двете идеи. Благодаря. Да, знам, че нямате текста, преводачите. Наистина се извиняваме, но мисля, че нещата са ясни. Имаме нужда да бъдем по-конкретни в броенето. Така че ще помоля нашия екип да ни помогне. Дали може Марк да ни помогне с преброяването? Възможно ли е, Марк, някак си да помогнете? Марк, хан лава ли им бемеркнинг нед фра сиден? Добре. Марк казва, че има мнозинство за втория вариант, т.е. новия вариант. Аз лично предпочитам да имаме сигурност, когато взимаме решение. Нека го направим с аплодисменти и да видим кой ще получи по-силните аплодисменти. Мисля, че ще е сложно иначе да броим. Нека да се опитаме с аплодисменти да го направим. Имам 32, иска да кажа нещо. I believe there was a misunderstanding because... Мисля, че има някакво неразбиране тук. Тъй като... Аз ще мина на немски. Мисля, че имаше недоразумение. Защото ставаше дума за определението на по 3.1.1. Не би ли трябвало там да се сложи въпросителен знак, вместо да се променя изцяло формулировката по подгрупата сигурността и отбраната като подгрупа от теми? Са уместно предложение според мен, но по 3.1.1 трябва да добавим нещо към формулировката, а именно предпоставки за общоевропейски въоръжени сили, въпросителен знак.
bemærkning til det, fordi... Да, ако мога да коментирам това, което казахте, тъй като вашата задача е да вземете решение за потоците и подпотоците. Предложение 3.1.2 имаме ли нужда европейска армия, идва от една от подгрупите и само тази подгрупа може да промени формулировката там. Ние не можем да го променим, можем да променим само потоци и подпотоци. Така че, какво върнахме се пак в първоначалната позиция, така ли? Така че едно предложение, да бъде ли въпрос или не. Трябва ли да има въпросителна в края на названието? И така, имаме оригиналния вариант без въпросителна и новия вариант, в който ние променяме една дума и добавяме въпросителна към един подпоток. Съгласни ли сте, група 6? Това ли решаваме в момента? Съгласни ли сте? Donc oui, notre proposition était seulement Нашето предложение беше само да се сложи въпросително. Само да я направим въпросителна. Това беше единственото ни предложение. Да, добре, сега вече ви разбирам. Нека да решим дали да има въпросителна или не. В заглавието. Съгласни ли сте с това? Нека да се опитаме с ръкопляскане. Тази тема е на групата. Групата предлага въпросителна. Това е тяхната идея. Те са го формулирали. Колективно само за потоците и подпотоците. За онези, които са за добавяне на 3.1.1. Групата го предлага да се реформулира. Това трябва да бъде направено при излизане всичко да е ясно. Това принадлежи на групата и 3.1.1 и 3.1.7, както и по всички други теми. Това принадлежи на тази група, за да може групата да е ясно какво е казало. Не мисля, че групата предлага голяма промяна. Разбрахме, че има въпрос за условия, за потребности и може да се прави диференциация между двата въпроса, двата сюжета от тази подгрупа и че това ще бъде една от базите за работата върху препоръките, което е да се направи разграничение вече. Това, което говори за потребност в препоръките и препоръките върху условията, при които това може да се случи. Така че отново, както направихме, така предугаждаме какво ще се случи по време на втора сесия и ще използваме това, което е направила групата. Катрин, знам, че искаш да кажеш, аплодираха хората, така че може ли панела да аплодира? Но това не е нещо... Не знам. Ако искате, за да се хареса на Катрин, нека да аплодираме. Да, това е една добра конклюзия. Добре. Това е едно добро решение на тази тема и като че ли е нещо, което и на вас се хареса също с аплодисментите. Altså, jeg tror faktisk, at det er der. På stream 4 ikke. Eller stream 5, der rester et sujet. Vi har haft и така конкретни факти сега. Стигаме до предложенията за промяна, които получихме от групите. Искам да ви припомня, че има въпрос тук. 588. Моля, изправете се и задайте въпроса си. Добър ден на всички. Исках да кажа няколко думи, да се съсредоча върху общата номенклатура на 3. Като свържа изказването си върху това, което каза момичето преди мен, че това е нашата задача в този момент. Исках да предложа дали не може да помислим върху два термина. Първия е Европейския съюз, другото е за света, един по-мирен свят. И според мен
тези два термина не могат да стоят добре заедно и според мен не могат да бъдат така в името, защото се говори за войска, за армия, т.е. обща защита и така нататък. Това просто исках да го предложа. Благодаря. Quelle est la proposition? Какво точно е предложението ви? Ние очакваме точна формулировка на предложението, защото имаме около 10 минути за това. Така че какво точно предлагате? Не предлагам конкретна формулировка. Би ми се искало да се променят тези две формулировки, тъй като не могат да останат заедно в заглавието. Тоест, вие не харесвате това, което виждате, но нямате конкретно предложение. Ние разбрахме вашата гледна точка. Благодаря. Не виждам защо има противоречие. Не виждам тук никакво противоречие. Може да имаме по-сигурен свят и същевременно по-мирен свят. Не виждам никакво противоречие. След като имаме армия, не означава, че непременно сме в воинствена позиция. Не виждам нищо лошо в заглавието. Благодаря ви. Благодаря за краткото ви изказване. Точно това ни е необходимо, за да могат повече хора да се изкажат. 146. Благодаря ви много. Ние видяхме, че има несъгласие. Не всички сме съгласни с заглавието на 3.1. Трябва да се върнем към това и трябва да запишем, според мен, обща отбрана с въпросителен знак. Имате предвид за група теми 3. И така, вие чухте двете позиции. Някои казвате, че има противоречие, други, че няма противоречие в заглавието. В времето, което ни остава, кой иска да се запази формулировката в сегашния и вид? Има ли някой, който иска да се изкаже? 588. Предлагам една сигурна Европа в един мирен свят или една по-силна Европа. Само една по-силна Европа, без мирен свят. Да, това са двете предложения. Или да запазим сегашната формулировка, която свързва двете въпроси, или да ги разделим. Това ли казвате? Имаше предложена алтернатива за един по-мирен свят. Имаме две предложения. Ще поискаме подкрепата на колегите. И така, кой е за запазването на сегашната формулировка на заглавието на трета група теми? Благодаря ви. Кой е силна Европа да бъде разделена от един мирен свят? И така, ние запазваме заглавието такова, каквото е. Имаше и второ предложение. Сега разполагаме с малко време. 3.1. В момента заглавието е сигурност и отбрана. Вие предлагате. Бихте ли си повторили предложението 146? Обща отбрана с въпросителен знак. Защо предлагате това?
Тъй като не е ясно. Сигурност и отбрана се говори за всичко и за нищо. Като гледаме каква е предложението на групата, по-скоро става дума за обща отбрана. Тоест, вие предлагате обща отбрана с въпросителен знак. Има ли някой, който иска да се изкаже в подкрепа на сегашното заглавие Сигурност и отбрана? 85. Важно е според мен да се запази заглавието така както е. Или поне не би трябвало да се изключва точка 3.1.7, която се отнася до киберсигурността. Има и още нещо, което не е посочено тук в документа, но беше посочено в рамката. Става дума за действията на дипломатическо ниво от страна на Европейския съюз в рамките на конфликти другаде по света. Добре, ние чухме две различни гледни точки. Дали да има въпросителен знак или не, трябва да вземем окончателно решение. Харесва ми модела с ръкоплясканията, тъй като имаме по-ясен сигнал, така че нека да пробваме с ръкопляскане дали сте за или против въпросителния знак. И така. Първо, кой предпочита заглавието, каквото е в момента Сигурност и отбрана? Кой предпочита оригиналното заглавие? Yeah. Так for det. Og hvem foreslår så et fælles? Благодаря ви. Кой предпочита обща отбрана с въпросителен знак? Okay. Så tror jeg vi har lavet en beslutning om at Мисля, че взехме решение да оставим оригиналното предложение, първоначалното предложение. Това беше последния коментар, който получихме от вас след работата ви в работните групи. И така, ние приключваме работата, която беше много интензивна през последните 3 дни. И мисля, че можете да се самоаплодирате. Можем да приключим дискусията по тези въпроси. Ние следихме всичко, което беше казано в 15-те групи. Всичко, което каза Катрин, отразява ли това, което е разисквано в 15-те подгрупи? Дали всичко е отразено по различните групи теми и подгрупи теми? Веднъж след като приемем решението, това ще бъде рамката, по която ще работим. Така че няма повече желаещи да се изказват. Готови сме да приемем рамката, Катрин. Добре. Вие може да демонстрирате колко ви харесва като ръкопляскате. Yeah. Браво. Bon, maintenant on sait de quoi on va... Браво. Сега знаем откъде ще тръгнем по време на втората ни сесия. Сега Марк ще дойде тук за нещо много важно, а именно теглянето на жребия за определене на нашите посланици от този панел, които ще участват в пленарното заседание, предвидено за следващата седмица. Следващия уикенд. Марк, чувате ли ме добре? Здравейте! Радвам се, че отново съм тук. Радвам се също да чуя вашите аплодисменти от преди малко. Аз бях един от онези, които работиха късно през нощта и малко съм изморен. Бихте ли казали дали и вие сте изморени? Нога вие сте ме в тенехан, я?
Jeg har et andet spørgsmål, fordi udover at jeg er træt. Но освен, че съм изморен, аз съм и изключително щастлив. Мисля, че прекарах много хубав уикенд. Бихте ли показали какво е вашето мнение? Много глед за. Изглежда, че всички са щастливи. Джулия. Сега трябва да изберем 20-тината посланици на този панел. Ние се нуждаем от 20 души точно. И Джулия е тук, за да следи да не допусне някоя грешка. Така че, когато приключим работата ни тук, да разполагаме с 20 посланника. Вие трябва да дойдете отново тук в четвъртък, онези от вас, които ще бъдат избрани. Това ще е трудно. Но ако сте се кандидатирали и не може да участвате в първото заседание, ще бъдете поставени в списъка на резервите. Няма да бъдете избран на първия кръг. Когато обявя дадено име, моля ви да се изправите и да кажете дали ще можете да участвате в пленарната сесия следващата седмица. Това е много важно да се знае. След като бъдете избрани, след като чуете името си, трябва да дойдете при колегата ми, Ричард. Джереми, Ричард. Те ще проверяват дали е изтеглено вашето име. Те трябва да получат пълна информация как могат да осъществяват контакт с вас. След това трябва да заемете мястото си в тази част от залата, обозначена като резерва. Сега искам да помоля шестима души да дойдат тук, за да теглят жребия. Виждам много желаещи. Преди да изтеглим имената, първо от кутията за жени на възраст от 16 до 25 годишна възраст. След това жена между 26 и 45, също мъж от същата възрастова група. След това пак жена над 64 годишна възраст и мъж над 64 годишна възраст. Онези, които теглят жребия, трябва да представляват същите възрастови групи. Има ли някой? А всъщност имам тук послания, съобщения. Помолих Юлия да ми напомни. Преди да преминем по-нататък, искам да кажа, че намерих едно име, което беше извън урната. Не знае дали иска да се постави в съответната урна или не. Ако кажа първото име, страната Андрея от Гърция.
Родена през 1997 година. Искате ли да се постави името ви в съответната урна? Моля да ни дадете знак с ръкомахане. Ако не го направите, считам, че сте си променили мнението и не сте поставили. Добре, значи ви искате да се постави името ви в урната. Юлия, постави името в правилната урна. Все още сега искам да помоля шестимата да дойдат тук, за да ни помогнат с теглянето на жребия. Има ли жена на възраст между 16 и 25 годишна възраст, която желая да ни помогне с теглянето на жребия от тази урна? Kom. Hov, undskyld, nu fik jeg faktisk... Ja. 357, моля ви да дойдете тук. Да, с превода е трудно. Имаше двама желаещи. 357. Тя ще се сложи слушалките, за да може да разбира това, което говоря. И когато е готова, докато това стане, искам да попитам дали има някой мъж на възраст между 16 и 25 годишна възраст, който иска да дойде тук на сцената. Моля ви да дойдете на сцената. Радваме се, че сте готов да участвате. Следващата възрастова група. Необходимо ни е жена на възраст между 26 и 45 годишна възраст. 592, моля ви да дойдете. Моля да я аплодирате. Har du fået oversættelse på, så du kan høre, hvad jeg siger? Чувате ли превода, за да се разбираме? Чувате ли това, което казвам? Vi skal nok klare det sammen. Jeg vil meget gerne høre, og du... Не трябва да избързвате с отговора си. Бихте ли ни казали името си? Кажете ни как се чувствате. Мария Виануева. И се радвам, че съм тук. Бих искала да представя кандидатурата си, но не можах, така че се радвам, че поне мога да участвам в теглянето на жребия. Фридуа. Благодаря ви, Мария. Считате ли, че уикенда беше приятен? Да, чудесен край на седмицата. Запознах се с много хора от различни страни. Много емоционални бяха тези срещи. Имаше най-различни истории. Радвам се, че можах да чуя различни мнения в работните групи. Чудесно е това, което казвате. Мисля, че заслужавате още аплодисменти за това, че първа се кандидати. Благодаря ви много. Бихте ли се доближили, защото искам да разбера как се казвате? Как се казвате?
И как се чувствате, че сте на сцената? Здравейте, казвам се Роберт, от Берлин съм и се чувствам доста добре тук. Я е глед for. Я synes også, det er meget rart at være her. Чудесно. Срещнахте ли се с нови приятели този уикенд? Да, запознах се с няколко симпатични участници тук. Много симпатични хора всъщност. Дайлит. Det er glad for at høre. Har vi fået... Радвам се да го чуя. Добре дошла. Как се казвате? Откъде сте? Казвам се Мара, от провинция Бергамо съм в Италия. Много се вълнувам, много съм щастлива. Дайлит, я ги хен енли на хан. Гот. Чудесно. Нека я аплодираме. И така, имаме първите трима на сцената. Сега ни трябва мъж на възраст между 26 и 45 годишна възраст. Има ли доброволци? 594. Моля ви да дойдете тук. Нека го аплодираме, докато той се качи на сцената. Ви ха, то мия, ви ска бруга, ви ска бруга, ен квине. Още двама душа трябва да изберем. Жена на възраст, над 46 годишна възраст. Има ли доброволец? Обещавам, че не хапя. Сто осемдесет и четири. Godt. Vi nærmer os. Jeg vælger en til, og nu tror jeg, I... Мисля, че... Сигурно... Сте разбрали, че сега търсим мъж на възраст над 46 годишна... Над 46 години. Има ли доброволец? 94. Моля ви да дойдете тук. Нека го аплодираме. Godt. Nu har vi alle valgt. Jeg vil lige sikre mig, at vi ved, hvem vi har stående på scenen. Vil du ikke sige dit navn og hvor du kommer fra? Så må du også gerne... Нека сме сигурни, че сме се запознали с всички, които са тук на сцената. Моля, кажете как се казвате, откъде сте, може ли да споделите нещо интересно от този уикенд? От Наполи съм, от Италия. Следвам право. И за мен е много важно ние, гражданите, да сме в центъра на европейската демокрация. За мен това е като сбъднала се мечта. Много се вълнувам. За мен като студент по право това е една наистина много важна цел. Det fortjente helt klart et bifald. Lad os få de sidste to på scenen. Kom nærmere og stille jer herover ved siden. При всички положения заслужавате да ви аплодираме. Нека се запознаем сега и с последните доброволци. Искам да знам и от вас как се казвате и откъде сте. И какво можете да споделите от този уикенд? Казвам се Джована, от Италия съм, от Сардиния. Много се вълнувам, запознах се с много хора тук. Едно чудесно преживяване. Благодаря ви. Godt. Sidst, men ikke minst. Jeg har lyst til at sige dansk udtryk. И не на последно място. Нека се запознаем и с последния участник. Как се казвате? Можете да споделите каквото искате с нас. Няма да ви задавам въпрос. Казвам се Томаш. От Полша съм. Много се радвам, че мога да участвам в тази проява.
Това беше една много добра възможност да се запозная с гледните точки на други граждани от различни държави членки. Jamen, tusind tak til jer alle seks. Nu skal vi have lavet lodtræk. Наистина благодаря на всички ви. Сега ще изтеглим жребия. Нека ви припомня каква ще бъде процедурата. Ще бъде публична, за да има справедливост. Сега ще изтеглим по три имена от всяка кутия. Това ще са общо 18 имена. Ако бъде изтеглено името ви, преди да направите каквото и да било друго, трябва да станете. Ще ви включим микрофона, след което ще трябва да кажете дали ще можете да участвате идния уикенд. Ако не можете да участвате следващия уикенд, ще включим името ви в резервния списък. Ако можете да участвате идния уикенд и ако не можете също, ще трябва да се свържете с колегите ни. Ако не можете да участвате, свържете се с тях при всички положения, за да бъде включен списъкът ви, името ви в резервния списък. Нека да започнем сега с теглянето на жребия. Ще започнем с вас. Джулия ще отвори сега кутията. Сега ще й дам ключа, който пазих до сега като нещо особено ценно. По-скъп ми беше от живота ми. Предварително направихме проверка, за да сме сигурни, че никой не е пуснал лище с името си на два пъти. Искахме също да сме сигурни, че всички имена са в правилната кутия и че всички лищчета са сгънати еднакво. Разклатихме също така кутиите, за да бъде наистина произволен изборът. Джулия, можеш да отвориш всички кутии и сега аз ще се изтегля по-назад, защото вие трябва да сте тук отпред. След като ви дам знак, ще ви помоля да изтеглите три лищчета едно след друго. След като изтеглите първото, ще ви помоля да го отворите и да ни прочетете името на човека. Инес Пасеоа. Вземам микрофона, тъй като се предполага да прочетете само първото име на човека. Инес от Португалия. Благодаря ви, Инес от Португалия. Бихте ли станали? Ще имате ли възможност да участвате в първата пленарна сесия? Място номер 419. Да, мога да участвам. Stort bifald, Inés. Det betyder, at du hermed er valgt. Du er den første ambassadør for vores... Добре, Инес, вие сте първата посланничка на нашия панел, която току-що бе избрана. Сега можете да отидете при колегите ми. Сега трябва да дадем на Джулия лището, което изтеглихте. Може ли да й го подадете? Джулия сега ще регистрира Инес. Сега ще ви помоля да изтеглите следващото лище. Ще ви помоля да прочетете първото име на човека и държавата, от която идва. Лауда Мария, Италия. Лаура Мария, извинете. Лаура Мария от Италия. Сега ви виждам къде сте на номер 399.
Можете ли да участвате другата седмица? Да, мисля, че да. Добре. Чудесно. Нека аплодираме Лаура Мария. И ще помоля и нея да отиде долу при колегите ми. Сега нека изтеглим третото лище. Линея. Линеан от Германия. Линея от Германия вече си е тръгнала, тъй като е трябвало да си вземе влак. Радвам се, че бяхте информирани, че ни казахте. Сега имаме проблем, тъй като Линея не може да ни каже дали ще може да участва другата седмица. Може да се опитаме да й се обадим. Може да се опитаме да й се обадим по телефона. А ако не успеем, ще минем към резервите. Ще опитаме. Ще видим дали ще се свържим. Ви пробва. Те е акшен по сцена. Ив. Добре. Сега наживо. Ив ще се опита да се свържи с Линея по телефона. Какво беше усещането с това първо тегляне на жреби? Pues me alegro mucho por... Радвам се много за участниците и считам, че ще свършат отлична работа на следващото заседание. Det tror jeg også. Съгласен съм. Ще трябва да изясним дали и нея ще може да участва другата седмица, преди да приключим теглянето на жребия за тази категория. Но, за да не се бавим повече, нека продължим. Радвам се, че Джулия е тук. Така няма да забравим да изясним с Линея дали може да участва. Или вече е отговорила? Ще я включим в резервния списък. Това означава, че трябва да изтеглим още едно име. Ще трябва да изтеглим още едно име, преди да започне да тегли младежа тук до мен. Кландия Поланол. Кландия. Og от Польша. Første weekend. Det er nummer 62. Number... Ще можете ли да участвате следващия уикенд? Номер 62. Да, не се казвам Кландия, казвам се Клаудия, но пиша много нечетливо. Да, мога да участвам другата седмица. Так, Клаудия, ком нама, а ти бетида... Чудесно, Клаудия, благодарим ви. Моля да отидете при колегите ми. Вече излъчихме първите си трима посланици. Добре се справяме. Сега е ваш ред. Моля, лате тук отпред, за да можете да бръкнете в тази кутия. Знаете какво трябва да направите, да изтеглите първото име. Андрея Даглис от Гърция. Номер 154. Είμαι διαθέσιμος. Είμαι διαθέσιμος να έρθω την επόμενη εβδομάδα. Μπορώ. Мога да участвам следващия уикенд. Чудесно. Излъчихме още един посланник. Моля да отидете при колегите ми, за да ви запишат името. Нека изтеглим сега следващото лище. Хуб от Холандия. Ja, дайлит, номер 70, номер 70. Чудесно, номер 70. Мога да участвам другата седмица. Чудесно, благодаря ви. Моля, елате насам.
Остана още едно име, което трябва да изтеглите. Campos from France. Campos от Франция. Номер 397. Campos от Франция 397. Mon nom c'est Mansef. Donc oui, je devrais être disponible. Да. Мога да дойда на тази седмица. Благодаря ви. Дайлит, ком нама, клап енли. Чудесно, нека го аплодираме. Так. Ви скъна ос видър. Ер ду клар til at trække tre kvinder? Нека сега продължим. Готова ли сте да изтеглите три имена на жени? Нека веднага пристъпим към теглянето на жребия. Можете да изтеглите първото име. Ето тази кутия тук. И можете да се изтеглите по-напред, за да стигнете до кутията. Имар, Холандия. Имар от Холандия. Виждам ви на 513. Мога да участвам, да. Чудесно. Ще ви улесня, ще преместя кутията. Десислава от България. Десислава от България. 579. Да, мога да участвам. Чудесно. Джорджа от Унгария. Джорджа от Унгария. После. Парпосле. Иген. Jó, nem számítottam rá, de részt veszek, köszönöm. Не очаквах, че ще ми се изтегли името, но мога да участвам с удоволствие. Чудесно. Елате, насам елате при колегите ми, за да запишат името ви. Благодаря ви за помощта. Толкова бързи бяхте, че имаме време за въпрос. Как се чувствате? Хубаво ли е човек да участва във всичко това? Мислите ли, че хората в залата са щастливи? Да. Това беше ясен отговор. Нека продължим. Изтеглихме първите 9 имена. Приключихме почти наполовина. Сега преминавам към останалите тук на сцената. Франческо, сега искам да ви помоля да изтеглите 3 имена. Нека приближим кутията до вас. Чудесно! Този господин знае как да направи произволен избор. Андреа, Италия. Андреа от Италия. Андреа от Италия. Номер 246. Андреа от Италия. Ето ме. Не мога да гарантирам, така че ще помоля организаторите дали мога да остана в резервата, като чак утре ще знам дали ще мога. Da vi ikke kan afvente med en lodtrækning til i morgen, så vil jeg vurdere, at du er nødt til... Не може, за съжаление, да изчакаме до утре, така че ще трябва да ви сложа списъка с резервите, да. Но ако някой иска да ме спре, нека да видя, Ив ще питам дали мога.
Ще си запишем името ви при всички положения, но нека някой от колегите, ако иска, каже колко сме изтеглили Юлия до момента. Резерва ли? Добре. И взема решение много бързо. Ще ви сложим в списъка с резерви, Андрея, което означава, че трябва още трима от вашата категория да изтеглим тогава. Красимир, България. Красимир от България. Гайн. Ja, nummer 472. Да, ще присъствам. Ja, jeg fik ikke oversættelsen, men jeg vurderer, at det var, at det kan du godt. Не чух превода, но доколкото разбрах, можете да присъствате. Още един човек. Томас от Финландия. 559. 559. I'll be here. Sådan. Klart og tydeligt. Tak. Kom nærmere. Чудесно. Ясно беше това. Заповядайте, елате при нас. Това означава, че остават, че имаме трима в тази категория. Затова имам нужда от помощ. Още един човек, доколкото разбираме, нужен. Имаме шоумен сред нас. Али от Франция. Али от Франция. Е, det 389. Oui, je pourrais venir. Да, мога да дойда. Добре. Лодър. Франческо, как така си толкова добър в теглянето на жреби? Дефендора, ту. Грац. За първи път ми го казва някой, вие сте първия, така че благодаря. Наистина, с голям късмет, че съм тук. Такова удоволствие беше с всички от вас да си говоря. Много се радвам, че избрахте тези хора. Виждаме как хората са готови да участват всички, което е прекрасно. Det synes jeg fortjener en klapsalve. Мисля, че заслужава аплодисменти този отговор. Så tak, Francesco. Mens en masse navne bliver registreret herover. Благодаря ти, Франческо. Много имена се записват в момента. Чакайте да видя докъде стигнахме. Доколкото виждам, 12 от 20 сме изтеглили вече. Джулия казва, че съм прав, значи малко остава. Томас от Финландия, къде сте? Нещо не може да ви намерим, вече сте изтеглен. Там ли сте? А, да, добре, ето, окей. Чудесно. Намерихме го. Това е важно. Добре. Докъде стигнахме? Може ли да се приближите? Нека ви видя името отново, ако е възможно. Здравейте. Добре дошла отново. Готова ли сте да изтеглите три имена? Напълно съм готова, даже повече от готова. Чудесно. Мария Йоато, Португал. Мария Йоато от Португалия. Я ся май ной омкринг, мен я кен ике си да, Мария. Нека да погледна, не виждам Мария. А, не, ето я, видях я. 551.
за съжаление. Следващия уикенд е единственият уикенд, в който не мога да присъствам, за съжаление. Ух, колко жалко. Много съжалявам. Може да останете резерва, влизате в списъка с резервите, така че има възможност в бъдеще, евентуално. Чудесно. Колегите ще те регистрират, така ли, че трябва да дойдеш. Джована, може ли на колегата Юлия да дадеш лището? И още така, трима ни трябват под посланиците. Продължаваме. База, наказва дамата. Нещо не се разчита. Някой нещо разбра явно. 324. Диана от Хърватия. I can come. Така ли, че мога да дойда направо? Няма, към няма. Заповядайте, заповядайте, идвайте, идвайте, идвайте. Те ще ви регистрират, колегите. Нещата върват добре. И така. Има още един човек, който е изчезнал. Как хората изчезват, не знам, в тази огромна зала. Колегата от Унгария, или много ви моля да дойдете. Може би името не е произнесено добре, но ако момчето, чето име е прочетено, Унгария, тук ли е, няма ли го? Мали някой, къде сте? Пар посел, казва оратора от Унгария. Мали някой, който го вижда или го познава? Аз не го виждам. Може да си вдигнете ръката или да станете прав, или, или може би не сте си сложили слушалките. Вижда ли го някой? На 34 завършва телефона му. Няма ли? Може да отишъл до туалетната. Някакви хора нещо сочат, което е добър знак. Какво се случва? Да, магна пая. 5 минути. Вие... Пълна енигма явно. Ив се опитва да разреши проблема. Независимо от това, може ли просто да ни помогнете, тези, които нещо сочат или показват в момента, да помогнат да го намерим? Продължаваме нататък с другите, докато се опитваме да решим тази мистерия. Ив, може би е добре да отидеш до гражданите, които знаят за какво говорим и го посочват, и да можем. Много вълнуващо, да. Така или иначе, мисля, че можем да изтеглим още един. А, не, не, ето, разрешено се. Браво, аплодисмент, поне да отбележим това събитие. Галати от Франция. Или Галати. Да видим. 103. Казвам се Афида, да, и другата седмица мога да присъствам, на разположение съм. Отлично. Елате да ви регистрираме. Всички ли изтеглихме и трете? Джована, браво. А, не, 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 не сме изтегли. Един остава. Джована, трябва още един да изтеглиш. Елиан от Франция. Какво се случва? Може би веднага минавате в списъка с Ив. Ив ще провери. За малко спираме. Джована,
Ако има нужда от още едно оттегляне, ще се обърнем към теб. Нека да провери първо Ив какво се случва. Може да застанеш тук отстрани. Може ли само да погледна името ти? Томас. А, Томас, здравей. Добър ден. Готов ли си да изтеглиш хората от твоята категория? Напълно съм готов. Съвсем ясно послание. Искам да те питам нещо. Твоето име има ли го в урните или не? Was no translation. Is your own name in the box? No. Okay. So... Няма го. Добре, независимо от това, нещата са вълнуващи. Може ли първия да изтеглиш? Ерик от Франция. Тук ли е? Има ли такъв? Май няма. Има ли някой, който успява да го види в момента? Аз не го виждам. Дали маха някъде? Много ви моля да ни го посочите, ако някой знае. Иначе няма как да го намеря. Я твой ги ега. Добре. Обаче го няма. Ако се появи, нека да дойде, за да го запишем. Иначе ще влезе в резервния списък. 53. Аз съм Фредерик, не казвам се всъщност Ерик и съм от Франция, да не би него мен да имате предвид, не знам. Казвам се Ерик и съм французин. И само един Ерик има, така ли, който се е кандидатирал? А, добре тогава. Да, годината е същата на рождение, така че вие сте. Благодаря ви. Много е вълнуващо днес. Много вълнуващо. Даже прекомерно. Но нещата вървят добре. Юлия, какво остава? Двама души ли остават? Двама. Добре. Томаш, хайде тегли. Павел от Чехия. Република. Yeah. Номер 210. 210. Ще трябва да убедя шефката си, но ще участвам. Да, ще участвам. Към нам, Марилу, да кот. Браво. Чудесно. Елате тук. Още един, Томаш. Още един. Драган, Кроатия. Драган, фра Кроатия. Драган от Хърватия. Я се разрежда allerede 320. Да, ето го. 320. Драган. Ще участвам. Перфект. Ком нærmere, Драган. Så har vi de første fra alle kategorier. Добре, изтеглихме Драган. Това са по трима от всяка категория. Юлия. А, не. Не знаем дали Ив още е. Обадихме ли му се? Какво стана с Ив? Не знаем. Чакайте да видим. Имаме една резерва. Да, нужно е да има една резерва все пак. Чудесно. Джована, я се върни сега тук, защото ни трябва още един човек да изтеглиш. Мария. Мария. Елена. От Португалия. Мария Елена от Португалия да заповяда тук при нас. Добре, ето я. Ето ме, ето ме, ето ме. Да, номер 200 е това. Ами... Мисля, че ще трябва да остана като резерва.
тъй като не съм 100% сигурна. В понеделник чак ще знам дали ще мога да дойда пак. Така че нещата не са ясни. Няма проблем. Ще ви сложим списъка с резервите, така че елате все пак. Има доста хора. Значи ще изтеглим още един, който може със сигурност да дойде. Изчакваме пак. Габриела от Германия. Габриела от Германия. 328. Вече си тръгна, но каза, че ако се изтегли името и при всички положения иска да участва и има възможност да участва. Det er meget klar besked, så jeg tænker ikke, at der er nogen tvivl om, at hun er valgt. Добре, ясно е посланието. Добре, благодаря, че предадохте нейното послание. Нека да аплодираме сега. И изтеглихме достатъчно имена. Мисля, че... Джована, нека ти задам един въпрос много бързо, тъй като се справи отлично. Мога ли да ти задам следния въпрос? Джована, очакваш ли с нетърпение този уикенд и той дали е това, което очакваше да бъде или не? Всичко премина прекрасно, точно както го очаквах. Отлично, вие бяхте... изключително мили и се справихте много добре. Много благодаря на всички. Godt. Det var dejligt at høre. Og nu skal vi skynde os, siger Ive. Vi har... Чудесни думи. Много благодарим. Има още двама като чери, които трябва да изтеглим. Още един на младите. От най-младите един. Нека да видим дали ще е мъж или жена. Ето имам монета и ще помоля някой да хвърли, да дойде първо до мен и да хвърли Ези Тура, за да видим дали ще е мъж или жена. Ако ми помогнете и двамата, елате да ми помогнете. Ето е монетата, елате, елате. Вие сте най-младите от групата. Инструкциите са ми ясни. Ти си този, който избира, а ти ще провериш дали наистина изтегляното отговаря. Лицето е Зи, обратната страна е Тура. И първото ще е жена. Хубаво да го кажете на микрофона. Cruz mujer, cada hombre. Godt. Forstod du det? Er det helt tydeligt, hvilken side der er? Доколкото разбирам, жена трябва да бъде изтеглена. Айде, първо да хвърлим, после да решим. Какво се случва сега? Sorry, the translation. Трябва да сме сигурни за какво говорим, нали така? Искаме да сме сигурни. Кое, кое? Добре. Имаме нужда да изтеглим е мъж. Взимам си обратно монетата. Може ли да изтеглите един мъж от тази категория? По време на тегленото... Преводачите в крайна сметка искат няколко минути, тъй като има много голяма смяна и нещата стават толкова бързо, че не могат да се сменят дори каналите. Да. Да. Много съжалявам. Много съжалявам. Преводачи се справят отлично. Нека да аплодираме нашите преводачи. Jeg håber, at I bliver hos os lidt øjeblik endnu. Hvem har vi trukket? Надявам се преводачите да останат още няколко минути с нас. Питер от Унгария изтеглихме. Петър от Унгария. 248. Да, мога да дойда, ще дойда. С удоволствие, едната седмица ще дойда. Чудесно, значи сигурно казахте да.
Елате тук при мен. Благодаря ви за помощта. Още един остава. Знам, че изтеглихме мъж. Така че сега трябва да изтеглим жена. Но трябва да видим коя категория. Дали ще бъде до 45 или от 45 нататък. Джована, сега трябва да решиш кое ще бъде. Коя страна е мъж, коя е жена. Какво да ви кажа? Аз не знам какво да кажа сега. Какво искате да ви кажа? Да. Какво става сега? Да, добре, значи Ези е мъж. Да, видяхме. Добре, тази страна е мъж. Хвърлете сега, да видим кое ще се падне. Извинявайте, пълно се обърках. А, не, ние вече знаем. Вече сме решили дали трябва да е мъж или жена. Трябва да знаем коя категория е. Аз обърках нещата. Не мъж или жена, от коя категория възрастова трябва да бъде. Извинявам се. Трябва да видим дали ще е жена от тази кутия или жена от другата кутия. Просто объркването е такова. Нека да започнем отново. Извинявайте за объркването. Джована. Тази страна, коя кутия е? Над 45,6. Добре. Томаш ще видя сега. Разбра. Айде да хвърляме монетата. Това означава, че това е категорията. Почти за малко да ти остава дори и монетата. Нека да видим кой се падна сега. Юлиан от Австрия. А не, Юлия от Австрия. Извинете. Да, ще дойде. Ще дойда. Чудесно. Елате по-близо. Вече имаме 20. Нужно е снимка единствено. Това остана. И накрая ще продължим с тези, които ми помагаха тук да изтеглим. Трябва да останете тук и ще приключим с теглянето на жребия. Не дайте обаче да си тръгвате. Останете тук. Ще имаме първо групова снимка или не? И в как ще подходим? Благодаря ти, Марк. Благодаря на 20-ната посланици, които ще ви представляват още от следващата седмица. След няколко минути ще направим обща снимка на посланиците ни. Трябва да приключваме, тъй като имаме ангажимент към екипа преводачи. Катрин и аз искаме най-сърдечно да ви благодарим. Искам да благодаря на всички екипи, всички са тук, граждани, всеки в своята роля. Има хора, които вие не виждате, други, които видяхте, охраната, техниците, преводачите. Всички, които не съм споменал, също не са забравени. Искаме да ги благодарим, да им благодарим и да ги аплодираме за тяхната ангажираност. Vous avez jeté les bases. Vous avez... Всички вие получихте тази тетрадка. Попълнили сте първата страница. Сега има още много страници, които трябва да бъдат попълнени. И ние ще продължим с втората сесия, която ще бъде от разстояние. Затова ви моля да се обърнете към бюрото за подкрепа, Help Desk, ако имате нужда от помощ. Мнозина от вас казаха, че сте имали чудесно преживяване. Сега ще се върнете от дома и, както вече казах, разговаряйте по тези въпроси с хората около вас, вашите семейства, вашите близки. И отчетете и тяхното мнение, което да донесете следващия път, когато се съберем тук. Нека да разберем какво мислят хората около вас.
Също можете да участвате в организиране на прояви, които да бъдат регистрирани на платформата. Тази конференция е нова страница и вие ще напишете тази страница. 20-ната посланици ще представляват този панел. Те не представят своите отделни държави, нито своите квартали. Те представляват този панел и още от следващия уикенд ще взаимодействат с парламентаристи, министри и други, които представляват европейските граждани. И това е уникално събитие. Вие ще споделите това, което сте преживяли. Благодаря ви, че сте приели тази роля. Искам да благодаря на нашите екипи. Искаме от името и на нашия секретариат да ви благодарим за вашата ангажираност, за вашия принос, който поставя основите за бъдещите ни препоръки за бъдещето на Европа. Браво за вашата ангажираност! Катерина, благодаря ти. Сега искам да помоля 20-ната посланици да дойдат тук за обща снимка. Катерин, давам ти думата за последни думи. Благодаря много. Благодаря ви, че участвахте в тази сесия. Беше огромно удоволствие да наблюдавам вашата работа. Очаквам да се видим отново на следващата ни сесия. Сега малко практическа информация. Заслужавате добър обяд, след което ще трябва да се качите в автобуси, които ще ви откарат до Хилтън. Благодаря ви много и до нови срещи. Pour la photo, souriez, le monde vous regarde. Nous remercions toutes les personnes qui ont suivi. Благодарим на всички, които ни слушаха чрез интернет. Благодаря за организаторите, благодаря за представителите на медиите, които присъстваха тук. И така, сега ви каним на обяд. Благодарим на преводачите.